В автобуса до самолета. Фу. Всичко е фу. Ще отстане. Това е чакаме до 3 кг. Аз чакам, аз нямам батерика. И така заминаваме за Париж в полет. Пичо и пички, вече сме във Франция, Париж. Ще свикаме Uber или такси, едно двете. И ще ви пуснем някакви кадри, защото изперквам вече. Това час я на поглед, откачих. Бях по средата на мястото. Тясно си бе майка, тя го връчи да. Първо вече съм в апартаментчето. Малко бих казал честно, че ме е страх, защото като цялото това е обявено за най-опасната столица в Европа. И така. Здравейте, хора! Вече сме в Париж. Ние вчера сме в Париж. Да, вчера ходим да пим бира и гледах някакви гети. Да. Сега ще вземем от това гето и ще вървим към Ефата. Майка му да еба гет, да еба да ги бах черните хора да ги еба. И асансьора за втория етаж ще ни работи, не може да се качим догоре. Третия, не втория. Да, третия. Не може да се качим догоре, те че се качим само до... Това до втория се качим. На биган. Да, да. А то с нас райни ще на третия етаж. Брат! Много ли те страх? Где гледа на върха? А третия етаж, да си изкуши, а това е първия. Oui, c'est... Mais pas encore grand. Mais non, ouais, ça me fait ouais, ouais, du truc. Mais pas ça fait un peu flipper. J'avoue, ça fait un peu flipper. Les enfants, ils doivent avoir peur, mais ils se rendent pas compte. Девчонки, не ской. Всички качихме се догоре, ще пуснем някакви кадри. Дето съм снимал и сега ще доварим някъде да се разходим. Да им напред пак по края фотоапла, от някакви сувенирчета и така, айде. Жутко ми почва да ме понаболява малко. И освен това стана още по-горещо. Когато сутринта беше голям суд, вчера беше тук, когато сега се обуват дойгащи, обух си ги са най-бак. Стана горещо. Пички, тук имаше едно пазарче до Айфелото око. Взехме се нещо за чуждодяден и се чака да ми го докара, защото съм специален тип. И пим количка. Зерно. Да. Корица, вече сме в апартаментчето. Франция не ми хареса. Много цигани.
негри, биячи, наркомани, алкохолици, много тъмна държава. Покрай е такова, всичко е добре. Излезеш от нея... Излезеш от нея, се едно се огетто, човек. Някакви негри с ножове надрусани, спът на палатки пред хората, под метра, бият се... Не е мой. Ама ние не сме расистите и че няма. Кой е? Не. Не мразим. Не мразим расизма и черните. И че да. Да. Прав е. Пичи и пички, добро утро. Тръгваме се от Франция. 4 часа. Чакаме статисто. Да дойде сега да ни спищи на продължението върчето. И отиваме към летището, че имаме 20 км там. Не знам. Нямам пичове. Да сме огет. И е всеки бро. Урам, вече сме на летището в Франция. Другото пътя извън града, как кажеш там, Добрехнито. Капнахме набързо, запием едно кафенци и се местим във вътрешна чакалня, защото те трябва да ядат. И така, но не ме изкепи толкова много. Това, който беше на извън, ама става. Тя ще го рейта много строжение. Чуй пички, седнали сме така. Да се чакаме да не се отвори и последното за самолета. И се диви спортирам. Да. И чакаме. Успяхме в живота, хора! Аз съм на самолето, ви не.